Господин Димов, начало на подготовката, с какви амбиции влизал Созопол вече в първенството на трета лига? Направо директно за любимия въпрос на журналистите. Да. Ами, това, че започваме такава ранна дата за отбор от трета лига и това, че сме организирали лагер и в всички най-добри условия за провеждането на една подготовка, ни показва, че амбициите са ни насочени на високо. И това е, която самата игра го изисква, едно от правилото е и основното правило е да победиш, в крайна сметка. Всички за това се бориме. Убеден съм, че няма да ни е лесно, ще ни е трудно, защото в момента изграждаме изцяло нов отбор. Радвам се, че ще работя с доста млади футболисти, които в очите им гледам, че имат голямо желание за реализация и за това, че виждам, че им се работи. И с всеки един съм провел разговори преди да пристигнат и всички точно това ми казаха, че виждат, че в Созопол се работи професионално, макар и в трета лига, ние ще ги изградим като футболисти и смея да твърда, че с тези опитни футболисти и с други, които ще пристигнат, ще направим един сплутен колектив, който ще побежда почти във всеки мач в трета лига. Казахте високи цели, включва ли това веднага за връщане в професионалния футбол? Ми, със сигурност, аз просто не вярвам на някой треньор от колегите, които питат от трета лига, да ви каже, че не би искал да се върне веднага в втора лига. Аз, според мен, там не е мястото. И не виждам нищо лошо в това. Ако успеем да го направим, ние нямаме поставена цел такава на всяка цена. В футбола на всяка цена е много силно казано. Не, ние сами си го задаваме като цел да побеждаваме всеки матч. Пък ако стане още тази година да влезем във втора лига, аз смея да твърча, от отбор Созопол заслужава да е във втора лига, а не е в трета. Изкарахте като старши треньор последните 4 кръга, ако не се лъжа, в втора лига. Сега вече ще изкарате цялото първенство. Чувствате ли се подготвен? На 100%. Даже да не кажа на 110. Смея да твърда, че винаги сме работили доста професионално тук в Созопол и дори директора, когато беше, ние помощни треньорите си имахме много важни функции в всяка една тренировка. Смея да твърда, че съм готов и още повече, че достатъчно време чаках да си дойде точно моя ред. Жалко, че нали, изпаднахме миналата година, но смятам, че с много работа и труд и пот ще постигнем това, което трябва. Цифри едва ли ще разкриете, но с какъв бюджет ще разполага отбора? Ще бъде ли урязан спрямо миналия сезон или долу-горе ще се запази с цяла атака на втора лига? Значи аз за бюджет нищо да говоря въобще. Мисля, че това, което имаме нали, като зададено, са достатъчно нали, за това да се изпълним целите. Доволен съм от това, което разполагам. Аз добре знам с какво разполагам като бюджет. Нещо да го коментирам, но смея да твърда, че отбора ще е максимално задоволен от финансова гледна точка и няма да имаме проблеми, както никога до сега Созопол не е имало проблеми с финансите и с забавени, и с това не се е случвало никога. Смятам, че и тази година ще е по същия начин.